Днес се намираме в сърцето на Балкана, на един много специален за мен проект, с един много специален за мен гост. Много се радвам, че успях точно на тази къща да поканя моята любима Гала. Да, Гала, здравей! Прегърна и да ти благодаря наистина, че ме доведе на това място. Аз съм отънемяла. Много искам. Знам, че това е точно твой тип място. Много искам да ти го покажа. Нямам търпение да те разходя. Наистина, всеки път, като дойда, просто се зареждам супер много. И от гледката, и от въздуха, и от просто. И от целият този простор. Абсолютно. Гледай абсолютно. Какво е. Всичко, което виждам, това са нещата, знаеш, които толкова много харесвам. Дърво, камък, естествените материали. Да. Много е хубаво. От тук нагоре са спалните, които ще ти покажа после, но нека да започнем с първият етаж, хола. Айде. И кухнята. Цялото това нещо, не знам, аз не знам кое е по-напред да видя. То е плазмата, как си вградил в тая миниатюрна ниша, като част от цялото нещо. Таваните, които са... Понеже погледнах преди малко, влизайки, че и тук има кухня, и там има кухня. Какво е, това е цялото кухнята, това нещо? Това е кухнята, а там е барбекюто. Това, там е по-скоро лятната кухня и там е също така е барбекюто. Ага. Ще ти покажа, което е много интересно и специално. Но идеята е, че хармониките все пак не дават такава топоизолация, каквато сериозната дограмака, която имаме тук. И когато е много студено, защото тук сме си в планината, и има моменти, в които става много студено, така когато е много студено на нова година, да кажем, тук е мястото за вечеря. Като е, сега е февруари, въпреки че навънкушно, но да предположим, че е февруари, може да си отворим всичките хармоники и си излизаме. Да, но ти цяло, да, всичко, цялата тая врата се отваря. И друг... Я да видя кухнята, защото аз, знаеш, колко ти, обичам да готвя. Ще оцениш кухнята. Да. Ще оценя големите шкафове. А, това не са шкафовете. Шкафовете са ни от другата страна. Това са ни хладилници. Аха, също ми харесва, колкото и да е модерен един хладилник. Тук не би се вписал да се... Не модерен, а ретро, исках да кажа, защото има такива модели. Тук ми харесва повече да е точно така. Ретро са ни и дръжките, да. Знаеш, ще да. Ми прави впечатление, да. Да. Всичко тук, разбира се, ние трябва на горските вътре. Те са още някакви древни нещица, които можеш да не забележиш, обаче няма как да правят цялото всъщност. Да, в случая това прави кухнята по-специална. Да. Фурна, широка фурна за агнето, маса за 12 души. Много искам да ти покажа барбекюто. Това е една шведска фирма, която е специализирана само в правенето на аутдор мебели и барбекюта. Да, да. Всичките шкафчета, нали, въпреки че прилича на професионална кухня, всъщност всичко е с механизми, с магнити, с плавно, да, с пушове и така нататък. Много ми харесва точно това, че хем има модерния елемент, хем не знам как така се вписва толкова добре. Не знам, но ясно. Ясно, че се вписва, защото ти си го направил, но много е готин. Барбекюто е много, много интересно. Това е една тяхна технология. Тук отдолу има една бас-колона. Бас-колоната не само духа, ами и вибрира и разпалва въглищата вместо за 15 до 18 минути, за 5. И пак, да си дойдем на думата. Те просто са вълшебни, не знам. Всичките осветителни тела, навсякъде, аз и отвън видях, влизайки, гледах и отвън осветлението, просто страхотно. Да. Дават много характер на пространството и над масата е мястото, където трябва да покажем характер. Масите характер трябва да има, разбрах, да. Различни нива, всичко, да, ясно съм. Гледаш? Следя всичко, което правиш, защото много ме кефи това нещо, защото по някакъв начин, освен че се радвам на нещата, които ти правиш, защото те обичам и знам колко си талантлив, научавам някакви неща непрекъснато, които на мен си ми помагат в моя дом, в моите неща, които искам да направя, и предполагам, че за повечето хора е по същия начин. Нямам представа, но това да ти го кажа, Гала, е някакъв невероятен комплимент, е меко казано. В февруари месец са прибрали живите растения вътре, имат си лимони, мандаринки,
Аз не съм много силен. Дендрологията не ми е най-силна. И аз съм силна, но просто е хубаво. Да. Тая зеленина отвън. Изкарват ги навън. Имаме специални съдове за тях в дворчето, да. И също с лимончетата ви редят в двора. Супер, и ако дойде време за книгата, която си чела с лимонче и малко оттам, мартини, директно, да. Лимона пресен. Прекрасно. Чиста. Това го наричам аварийната спална. Тя е на докола, ако някой аварира от тази ако стане много тежко положението. Винаги трябва така. Какво е дървото долу? Много е хубаво. Паркет, естествен паркет. Само естествени материали сме ползвали за облицовките. Изключвам, разбира се, линия тапет. Естествено дърво, масивно дърво за мебелите. Изкуството е на един мой много любим артист Димитър Хинков, и негови неща и вкъщи, много талантлив, да. Български. Аз ще го нарека майстор, защото за мен си е майстор. Но там имаме гардеробна. И... О, как ви с гардеробна? Не може бъс. И те, как се казваше, са жълзи. Жълзи взимаме, окей, различни имена си имат и пак твоите любими дръжчици. Много хубави дръжки, бе, Алекс. Вам си и ковал ти лично. Лично? Да. Месеци и ковал. И баня към спа, всички удобства, гардеробни, всички баня, удобства, да. Фантастично. Това е първата не аварийна спалня, тези вече са на втория етаж. И просторно, много хубаво нещо, камина. Няма хубава спалня с камина, с ръчно правено английско легло. Да, да. През завивките ти да. Но сега ще пробвам. Рушевото футиоче е голямо. Много се радвам, че успяхме да вземем рушевото футиоче, ще ми е много планинско. Да. Представиш си навънка сняг и ти седиш тук в рушевото футиоче, камината гори. Виждам, обаче там е Балкана, падат снежинки. Нещо в рушевото футиоче, като съм в тая спалня и камината гори, ще съм в спалнята. Ето, преди, се наложи да станеш. Пиеш кафенце, нещо. Стане той. Права си, права си. Да. И това е другата. Да. Малката спалня, която също не е малка. Тя не е толкова, просто няма камина. Но е по-малка, да, няма камин. Няма камина. Иначе... Сто като в другата. Абсолютно. Същата естетика, същите материали. И сега оставих за последно най-специалното спато. Мини сме. Това седе в някакъв ли? Това е полускъпоценен камък, фосилизиран от Джурасик ерата на милиони години. Които има една фабрика в Италия, която ги, нали, прави от индивидуалните парчета, правите големи фаши камък, който свети. А отзад си сложи осветление, така ли? Тук имаме тук зона за релакс, барче, задължително барче. Естествено, тук има релакс. Голяма грешка. Какъв релакс? Нищо, да. Не по-си, за да оцениш достоинството, но това са вълни камък. Да, килим камък от вълнени топки. Прави го една жена ръчно в Южна Африка. Аз във всяка следваща зона, в която вляза, става любимата ми зона. Забелязваш ли? Не, аз тук искам вече. А това ще е любимата ти къща накрая. Любимата ми къща, много кофти, че не съм приятел със собственика. А това е джакузи? Много готи на джакузи. Да. Джакузи има сауна, парна баня и солна стая. Солната стая прави обратна осмоза. Аз солни стаи съм виждала, но и тук те пана солните не са просто солните пана, които съм виждала. Всъщност те не са солни пана, солта идва от един сол генератор. Не така са тези светещите, които приличат малко на олните с жълтите. Солта се генерира от генератор и тя е много-много финна. И красивите лампи от алабастри. Да. И с това отразяване отгоре. Правят го едно френско ателие, много е специфичен, с глобката горе, там къде чашката се фаща. Сложна работа е, много е тежко, с глобката е всичко камък в камък, страшни. И така да си, не е много. Много тъжно, Гала, нашата разходка приключи. Наистина. Наистина е тъжно. Най-голямо съжаление, ще трябва да си ходим. А как си наситих сетивата с тази цялата красота. С много хубаво. Хареса ли ти? Малко, как да не ми... Толкова се радвам, че успях да
разгледам тая къща точно с тебе. Това беше едно от желанията ми за тая година. И ти ми сбъдна желанието. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Виж сега какъв специален подарък имам за тебе. Откраднах един лимон от лимоновото дърво на собственика. Ще останем само с по едно мохито, майте. Добре. Водката и мартинито и... Вечеря няма да има за теб. За мен такава къща. Еми да те водя на мохитото. Ай, айде. Взимам на човека и кучето. Много ми хареса. Айде, Бумър! Айде, Бумър! Айде! Бумър ли си?